За мен е удоволствие да присъствам не по повод на някакви предсрочни избори или на поредни такива, а по повод на една реализирана мечта в квартал Мечта. Разбира се, това се случва, когато имаш сериозна парламентарна група за гърба си, активен и много сериозен работохолик, председател на партията и на парламентарната ни група, като господин Делян Пеевски. Всичко това стана възможно благодарение на негова милост. Този проект, който реализирахме, той включва 11 улици, но с два отделни участъка в двете улици. Де факто 13 улици бяха изцяло реновирани и подменени. И има един председател на партията ни, който наложи нов модел на управление и функциониране и е с амбицията да го наложи в национален мащаб. Движение за права и свободи ново начало задава нов ракурс в развитието на България.